Здравей, какви са впечатленията ти от днешната тренировка? Значи днешната тренировка беше много добра, специално за мен. Ние все пак се учим. Има много по-добри пилоти от мен с повече опит. Колата уточняваме за трети сезон вече. Трасето е добро, организаторите са направили добра организация. Имаш ли някакви проблеми с автомобила? Не, автомобилът е прекрасен, но както казах, все още го изучавам. В чие лице виждаш най-сериозна конкуренция за утре? Конкуренцията е сериозна в всички конкуренти. Няма по-слаби и по-силни. Ние сме всичките горе-долу в една секунда първите 3-4. Но общо взето Румен Дунев, Царски, те са най-стари пилоти с най-много опит. Благодаря ти. Здравей, Денис! Какви са впечатленията ти от днешната тренировка? Много добре, харесваме новата кола. Както виждате, преминахме и на 4x4. Има малко технически проблеми, но се надявам за състезанието всичко да е окей. Притеснява ли те конкуренцията? Не ме притеснява. Аз просто искам да свикна с колата и като цяло първото ми състезание е учебно за мен. Какъв е плана за утре? Давам всичко от себе си, пък каквото ще да става. Благодаря ти. На писта Търново се натъкнахме и на Владимир Арабаджиев. Здравей! С интерес ли наблюдава днешната тренировка и какво можеш да коментираш за нея? Да, много е интересно. Сега тези нови правила, които са въвели от Българската автомобилна федерация, са много интересни, защото колите наистина са много атрактивни, много мощни и това прави по-голям интерес за публиката, според мен. И така, наистина е интересно, не е безинтересно. Впечатли ли те някой автомобил или пилот конкретно? Всички автомобили, всички пилоти според мен са така на нужното ниво. За съжаление нямаме така необходимото трасе, още което да е на нужното ниво. Всички хора, които се опитват да направят нещо, заслужават уважение. Се надявам, че в бъдеще в България ще имаме една така наистина професионална писта автомобилна, която и да е обезопасена, за да може да се провеждат наистина още по-атрактивни състезания. Мислил ли си някога да участваш в български шампионат? Не за сега, нямам такова намерение. Благодаря ти. В българския пистов шампионат се включи един много атрактивен автомобил, а именно това BMW, който се намира зад нас. До мен и човека, който го управлява. Здравей, Росене! Какви са впечатленията ти от автомобила, който кара и конкурентен ли е той на останалите в нашия шампионат? Всички знаят, че категорично на събраните тук автомобили този автомобил не е конкурентен по простата причина, че е с задно предаване. Но пък от друга гледна точка ние държим на нашите принципи. Както знаете, ние сме представители на BMW за Русе и в никакъв случай няма да се им да караме Мицубиши. Трудно ли беше с този автомобил по трасето? Винаги е много трудно, защото с 4 задвижващи колелета сцеплението е съвсем различно в завоите, а тази писта в Търново, за съжаление, по-скоро прилича на малко офроуд, отколкото на истинска писта. Принципно силата на този автомобил е на истинските трасета, каквито са в Серес, да кажем, както беше миналата година. Но ние нямаме избор, трябва да сме с BMW. Така че... За утре какъв е плана? За утре плана е да завършим и да поставим началото на този сезон. Автомобилът е изцяло променен, с съвсем нова аеродинамика и концепция, много по-лекотен. И за нас е важно да завършим. Днес имахме много големи проблеми с спирачките. На моменти направо ги нямаше. Ако успеем да отстраним сега този проблем, надявам се, че може да влезем в тройката в нашия клас, който е Макс. В кои състезания планирате да участват? Ние ще участваме във всички състезания на писта, принципно, затворен маршрут, както се води. И освен това имаме отбор по картинг, който включва и 3 деца от Академията за млади пилоти, която е организирана от Министерството на спорта. 16 деца ще карат с закупени от пари осигурени от Министерството на спорта картинги с равностойни двигатели и шасита. Във вторник е откриването на тази академия в Пловдив и имаме 3 пилоти от нашия отбор, включително една девойка млада. И се надяваме така на много емоционално лято.
Благодаря ти. Здравей, в малкия клас видяхме доста автомобили. Какво ще коментираш за новото разпределение на силите при този сетъп на класовете? Ами, виждате, че така организирано състезанието е много по-интересно и смятам, че за масовата публика става много разбираемо, много по-близко до тях и мисля, че това е бъдещето и по този начин спорта ще привлече повече и медии, и интерес. Това е в общи линии. Какви трудности срещна вашия отбор? Нашия отбор имаше обичайни проблеми с основност на неравното трасе. Щупихме една скоростна кутия. Общо взето нормални неща. За утре ще успеете ли да излезете напред? Готови сме вече. И сега да беше състезанието, вече сме на пистата. Благодаря ти. До мен е Боби Борисов. Здравей, Боби. В шампионата видяхме някои доста сериозни автомобили. По това правил ли си някакви подобрения? Здравейте. Правил съм много подобрения по колата. Доволен съм до момента. Предполагам, че от другата писта ще видите същата кола, но с много по-силна. Иначе общо взето като шампионат в момента ми харесва. Много силни коли. Силна конкуренция. Това, което аз искам. Като цяло, имаше ли някакви проблеми през днешния ден? Като проблеми не, но такива, как да го кажа, просто не ми пристигнаха всички части, новата турбина, новите спирачки за колата и просто караме в стария вариант, който е миналогодишния, но другия път ще го оправим. Тоест за утре ще караш в този вариант? В този вариант ще карам, поне ще пробвам да радвам публиката. Благодаря ти.